Лава Беар ставаше на една година и Дени трябваше да организира най-якото парти. Братле, това е най-тъпото парти на света, разбираш ли? Лава Беар отбора трябваше да спаси това парти. Ей, хора, нося тортата, ей! Headshot. Double kill. Godlike. Трагично. Добре, че съм аз пак да ви спасявам купона. И така, може би всичко тръгна наопаки, но с новия Лава Беар вкус, всяко парти става легендарно. Една година Лава Беар!